България и Румъния заслужават пълноправно членство в Шенгенското пространство, заяви еврокомисарят по вътрешните работи Илва Йоханссон и изрази искрено съжаление за решението на Съвета на Европейския съюз да блокира присъединяването на двете държави. Първо искам да кажа на всички в Хърватия добре дошли и поздравления. Приветстваме ви в Шенгенското пространство, но искам да се обърна и към гражданите на Румъния и България. Вие заслужавате да сте пълноправни членове на Шенген. Заслужавате достъп до свободното движение в Шенгенското пространство. Имате твърда подкрепа от почти всички страни членки и особено силна подкрепа от чешкото председателство, както и от комисията. Ще ви излъжа, ако кажа, че не съм разочарована. Споделям разочарованието на българите и румънците. Ролята на комисията е да бъде оптимист и да задейства следващите стъпки. Убедена съм, че България и Румъния ще влязат в Шенген до края на мандата, допълни Йоханссон. Вето на двойната кандидатура са наложили Австрия и Нидерландия, потвърди министърът на вътрешните работи Иван Демерджиев и допълни, че готовността на страната ни за Шенген е потвърдена категорично на всички европейски нива. Въпросът беше политически. Два държави решиха друго. 25 държави ни подкрепиха, при това безрезервно и много прозорливо, смятайки, че това е правилното решение. Ние продължаваме да мислим, че това е правилното решение. Позитивни сме и ще работим посока да се намери компромис, така че да се съгласят двете държави, които бяха резервирани днес. Разговорите с Австрия са в ход. За нея не България и Румъния са проблемът, заяви Демерджиев. Виена даде ясно да се разбере, че е готова на компромис и има механизми, които би приела. Ние им предлагаме много неща, включително съвместни наряди, включително техни представители да дойдат по нашата граница. Открити сме, готови сме за конструктивни решения. Стига тези решения да са свързани с изисквания или с неща, които са полезни или за опазването на границата, или изисквания за членството на Шенген същински. С Нидерландия ситуацията е по-трудна, защото липсва конструктивна позиция, допълни министърът, и уточни, че те нямат конкретни изисквания или аргументи към действие или бездействие от наша страна, а механизмът, към който реферират, е отменен през 2019 година. Няма краен срок за приемането ни, но от тук насетне всяка дата е ключова, заяви Демерджиев. Той подчерта, че за сега България не обмисля подход, различен от диалога. Разговорите продължават, както и работата ни по пътя към Шенген. Страната ни получи уверения и от чешкото, и от шведското председателство, което започва през януари, че присъединяването ни остава водещ приоритет на най-високо европейско равнище.